неразумне и юроде. Поради що се срамиш да се наречеш българин и не четиш по свой език и не думаш? Най-славни били българи. Първо се уни царове нарекли, първо уни патриарха имели, първо се уни кръстили, най-боле земла уни усвоили. Тако от своего народа славенского най-силни и честни били. И први свети славенски от български род и язик просиял, како за то поред с всю историю написах.